Госпожа Аделина Димитрова е учител от 29 години. Споделя, че забавата с децата и духът, който носят те, я мотивира да се отдаде на професията. Казва, че да си учител е мисия, а ценностите, които иска да предаде на възпитаниците си са... Да бъдат честни и почтени хора, да се уважават и себе си, да уважават децата, съучениците си, да уважават семейството, да уважават всички хора около тях, да бъдат честни и почтени. Госпожа Димитрова държи на уважението и респекта. Казва, че отношението към учителя се формира в семейството. Децата, разбира се, я обожават. Искам да й пожелая да бъда най-добрата учителка, както е сега, да бъде щастлива и да е все така доволна от нас. Да бъде жива и здрава и да може дълго да ни преподава. Добре, ти какво ще пожелаеш? Да е жива и здрава! Да е жива и здрава! По кой канал ще ни дават? В над 100 държави учители празнуват своя празник. Да се чувстват щастливи, да се чувстват изпълнени с приятна емоция, както на днешния ден, така да бъде и за напред. Да бъдат дразновени. Те са тук, както казахме, не заради материалната, заради удоволствието, което изпитват от работата с децата. Да продължат да го изпитват и да се вдъхновяват все повече и повече. Да има честит празника и да са живи и здрави. Им пожелаваме една успешна, спокойна година. Честит!